Локомотив Пловдив и Славия не успяха да се победят и завършиха един на един на стадиона в парк Лолота. Домакините владееха инициативата през цялото първо полувреме и бяха близо до гола още в 6-та минута. Тогава Здравко Лазаров намери Йордан Тодоров от дясно, чието балонно центриране бе отиграно от Раймонди, но Виктор Денирани изчисти топката от гол линията на Славия. В 23-та минута се откри шанс и пред Лазаров, чието удар обаче бе отразен от Стефана Кунчев. Първата възможност за гостите от София дойде след половин час игра. Николай Божов се промъкна между двама бранители на Локомотив, но след рикошет топката излезе в корнер. Домакините поведоха в 64-та минута. Раймонди намери Йордан Тодоров в наказателното поле на Славия и той се строполи след съприкосновение с Молдованов. Съдията Таско Тасков отсъди дуспа, която бе реализирана от Христо Златински за 1-0. Само 5 минути по-късно Славия изравни след страхотен гол на Радослав Димитров. В последните 10 минути първо Раймонди, а след това и Кавдански пропуснаха изгодни положения за Локомотив и така резултатът остана непроменен 1-1.